Здравейте, благодаря, че отзовахте на поканата. Първо съболезнование за близките на починалия наш съгражданин вчера от инсулт, който беше заразен от COVID-19. Надявам се повече да нямаме такива негативни новини. Състоянието към момента. Болните, които са, двамата са в стабилно състояние, а новият болен, който знаете, уважение и респект. Изключете му звука. Уважение и респект към доктор Жабински и към всички лекари. Той е под домашна карантина. Петима лекари са под карантина в Кюстендилската болница. Освен доктор Попов, четирима души от неврологично отделение. Самото отделение е под карантина. Това е второто отделение, което се поставя под карантина и всъщност това е големия проблем, за който подчертаваме и затова трябва да спазваме ограниченията. Всеки пациент и не дай Боже, всеки заразен лекар поставя под риск работата на болницата. В момента има специалист, който е бил в отпуск и е вътре с болните, които са карантинираните в неврологично отделение. Благодаря и на него и на всички отново лекари. Доктор Янева специално вече поема инсултните болни. Ръководителката на ТЕЛК, благодарим и за отзивчивостта. В момента консултира, спешен случай има през нощта, тя вече е при него. Болницата обаче вече не може да си позволи да губи нито медици, нито персонал. Петима лекари, 12 медицински сестри и 6 санитарки са под карантина. Представете си какво е това за болницата. А затова ви моля, под карантина всеки, който има съмнение, моля ви, не се разхождайте. 39 души са контактните извън медицинския персонал, които са общували с новият наш съгражданин, който е заразен. Тези хора всички се издирват от рези и уведомяват се, за да могат да бъдат поставени под карантина незабавно. Моля ви, вече няма никакво съмнение, че заразата е сред нас. Ключовото в момента е тази зараза да не се разнася, за да може да бъде овладян потенциалният епидемичен възход и да имаме медици, които да обърнат внимание на всеки един от нас, както с COVID-19, така и с всичките останали спешни случаи, които, за съжаление, са ежедневни. Не е важно в момента кой има COVID-19, тъй като голяма част от хората ще го изкарат на крак, надявам се. Важно е всеки да следи симптоматика и е важно да не се стига до пневмония. Вчера всички чухме внимателно. Началника на инфекциозна клиника, доктор Попов, казва доцент Попов, инфекциозна клиника на ВМА. На пети ден настъпва пневмония. Когато отидеш на 14-тия ден да снимаш дроба, вече, за съжаление, може да се окаже твърде късно. Когато има 5 дни температура, 38 градуса, тя не се променя. Когато е съпроводена с кашлица, дразнене в гърлото, само контакти с личния лекар, ясно е, че вече трябва да се пристъпи към превенция. Ключовото е това да запазиме дробовете в тази борба. А затова личните лекари, всички са сърцати на лице, спешният център, всички на лице, контакти непрекъснати, без паника, разбира се, нека да сме ясно, че много хора имат температура от стрес, получават задух също, панически състояния. Това не са поводи те да бъдат карани и да бъдат снимани и така. Всеки просто трезво, седейки си вкъщи и избягвайки всякакви контакти, да следи внимателно състоянието си, разбира се, при неразположение. Естествено, че няма нужда да се мерите 10 дни пъти на ден температурата. Благодаря на Бог, аз моите не съм я мерил близо 3 седмици, вероятно. И повече. Но, когато има неразположение, се появи, то в никакъв случай не трябва да бъде подценявано. Консултирате се веднага с личния лекар, следи се внимателно, но отговорът на всичките случаи са това. Когато пристигнете, петия ден, като е тръгнала пневмонията, представете си до 13-я, 14-я ден какво се случва с организма. Много хора също има, които карат безсимптомно пневмония. Това обаче го знаят техните лекари, които са, общуват с тях. Те знаят всичко за тях. Вниманието, отново казвам, трябва да бъде без притеснения. COVID-19 при по-голямата част ще дойде и ще замине. Важно е да няма тежки случаи. А когато има такива, те да бъдат обгрижени в най-добрата среда. Каквато към момента ви уверявам, че за провинциални болници Кюстендилската е сред водещите като организация
и като приспособления, и като апаратура, и като облекла, всичко необходимо. В непрекъснат контакт сме с ръководството на болницата, с екипите, които работят. Всичко, от което имат нужда, те знаят, че могат да разчитат на нас. А затова, без притеснения, който има нещо да даде в този тежък момент, да го даде. Който няма, нека само да се моли и да спазваме условията и дисциплината на карантината и всичко, което е дадено като предписание. С удоволствие на вашите въпроси. Аз имам един въпрос от нашите зрители, който не е много по темата, за която говорите до момента, но вчера се циркулира, така да кажем, в кюстендилската общественост. Става въпрос за парите от кюстендилска проле. Дали биха могли по някакъв начин, част от тях, тъй като тържеството отпадна, да бъдат дарени в дарителската сметка на кюстендилската болница? Ако някой е дал някакви пари за кюстендилска пролет, нека да ги дари. Да, те обсъждат част от общинския бюджет, който би предвиден за тържеството. Общинския бюджет е нещо, което се събира, а то го няма като даденост. Ние нямаме пари преведени за кюстендилска пролет. Ако някой ни е превел пари за кюстендилска пролет, ще му ги върнем и веднага да ги дари, където прецени. Общинския бюджет са от парите, които събираме. От 5 март насам ние нямаме никакви постъпления. В месеците, когато се събираха по 100 000 на ден, ние в момента имаме 2 000 на ден. Ако някой има пари, които е дал за кюстендилска пролет, да се обади и ще му ги върнем. Това са пари на кюстендилци. И няма пари, които да са. Общинският бюджет, ако някой си мисли, че има зазидани някъде едни пари и кмета отива от тях, вади и раздаване, общинският бюджет са постъпленията от нашите данъци и такси, които, както виждате, ние нито и с решението и на Общински съвет, предстоящото и националното, нито се призовава в момента, символичен брой от хората плащат данъците и таксите си. Всички са освободени от наеми, които не работят към този момент. Ние нямаме никакви постъпления. Нима сме получили дарения за кюстендилска пролет, спонсорствата за кюстендилска пролет. Напротив, ние имаме разход, който е направен и за рокли, и за така, но това не го коментираме. Ако някой е дал пари за кюстендилска пролет, да се обади да му ги върнем и да ги даде където прецени. А ако някой смята, че това, което е спестил от кюстендилска пролет, вместо да го изхарчи за кебабчета, също иска да го дари, също да го дари. Окуражаваме, благодариме на всички. Продължаваме, знаете, сметките на болницата. Ние приемаме призиви постоянно. Общината да отвори друга сметка, нали, да събираме, да инициираме. Кюстендилци са достатъчно зрели хора. И всеки знае какво да направи. Не забравяйте, че миналия Великден ние имахме също изпитание с болестта на нашето момче. Града се дигна, изправи се, събраха се парите. Колосална сума, знаете, тогава непостижима на пръв поглед. Така че ние съвет на кюстендилци няма да даваме. Знаеме колко са трезви, безкрайно ви обичаме. Нашата грижа е да осигурим условия всеки да живее спокойно и да гарантираме прехраната на всеки, който е нуждаещ се. Имам сигнали и хора, които се изнервят от пазара, да се отваря пазара. В момента няма да позволим струпване, където и да било да рискуваме. В момента, в който идва пика на коронавируса, ние да позволим струпване и всички да тръгнем на пазар. Представете си. Има домати и краставици по всички магазини, плод и зеленчуци, покритите площи работят. А защо покритите? Такива са основните указания, за да няма застрашен на покритите помещения да се работи. И никой няма да плаща наем от тези, които си имат договори в джобовете на пазара. Ключовото за нас е за това. Хората, които са произведени посадъчен материал, сега да се реализира. Хем те да си реализират продукцията, хем всеки от нашите съграждани, който има пък да извърши овощарските дейности, посадъчните дейности, сега е сезона, времето е хубаво и има условия. Всеки да си седне в двора, да си извърши нещата. Ще направим необходимото, така че те да не загубят материала, който е, и всеки от нас да има достъп до този материал за градините. Който ни е дал нещо и смята, че е предназначено за друго нещо, ние ще му го върнем веднага. Само това, с което не ви занимаваме, че ние нямаме лев постъпление от един месец. А ако ви кажа колко са разходите, тогава всеки ще се взре. Нима трябва да спрем чистотата? Кой ще плаща на хората, които върват да охраняват карантините и всичките общински обекти? Това са неща, които тук, нали, вас не ви занимавам. Ако някой нещо е дал за пролетта, да се обади да му го върнеме. За нуждите на болницата, с доктор Величков, с ръководството на реанимация, ние сме в непрекъснат контакт. Всичко, което е необходимо, те го имат от нас гарантирано. Това сме го казали
и е уведомен целият персонал, казвам им го сега. Благодаря ви. Вие няма да се нуждаете от нищо, което ви е нужно. Уверявам ви. Благодаря. Не ви разбрах. Той не е постъпил. Това е нашия доктор уважаван, който е у дома. Казаха, че е 57 годишен, приятел уважаван, спасил хиляди хора и невролог, който е бил контактен с първият заразен. Всъщност той е ходил да преглежда първият заразен. Извършва консултация още когато е бил в гръбно отделение, без да дава признаци на коронавирус. Първият заразен. Оттам е контакта, установена. Към момента хората, които са заразени са от първият заразен, четирима души вече, това е четвърти случай, знаете, майката, човека, който е бил в градно отделение и доктора сега, който го е консултирал, другите двамата са семейството, което се прибира на 16 март от Германия. За щастие те нямат контакти, така че. Но тук в момента тази нишка е тази. Но тази нишка в момента има 4 лекари, 12 медицински сестри, 7 санитарки и 39 пациенти, които през този 14-дневен период са били обхванати в различните дейности, са консултирани. Всички те са издирени от тези, всички вече са дадени предписанията, за да могат да бъдат по домовете си. Затова казвам, в момента всеки един от нас е потенциален носител. Виждаме, надяваме се това да доближаваме пика. Молете се, действително до Великден да е пика, нали? Ако се качваме с по 30-50 човека, Бог да ни пази, това значи, че нали, ако България не мине 1000 души, това ще е страхотно, за да може да влезем в летния период. Но от нас зависи, от нашата дисциплина. Те затова са ключови тия дни. Всеки да спазва дистанцията, всеки да не се, когато не се налага да не ходи, където му хрумне. Затова не се събирайте. Всеки, който се движи, би могъл. Ще се вземат проби, разбира се, от всичките. Пробите обаче се взимат на 4-5 ден, тъй като в началото дори няма симптоматика, вие давате отрицателна проба. Не през целия период вие показвате положителни проби. Затова се изчаква, казах ви на доктор Попов, първата проба е отрицателна. Ще му бъде взета втора проба отново, за да се види вече развитието. Нали? Но 14-дневен, когато имате коронавирус, там вече отивате на 28-дневна карантина. С всичките изследвания, с 2 отрицателни теста и тогава едва вече излизате отново на първа линия. Потвърдението поне на науката в момента, че вече имате дори антитела и спокойно можете да отидете вече дори без защитни облекла да работите. Но заразата никой не знае къде е. Толкова вече са много контактните само по тази нишка. Отделно, ако има други нишки, нали ви казвам, ние не знаем колко хора го карат безсимптомно. Дали са се прибрали от някъде? Видяхте, че първият ни случай, той просто имал свръх много контакти от самата си работа. Нали, общувал е с граждани от Северна Македония, нали, обслужвал е дейности, счетоводно и нали, всичко това. Не се знае, там вече не се знае как е станало заразяването. Но нишката в момента от него, нали, светла му памет, нови 3 заразени, още 39 контактни плюс медицински персонал, 17 човека и така. А за това, моля ви, при семействата, усмихнати, с молитвичка и така. Който е дал нещо на общината и смята, че не е дължи, ще му го върнем веднага, за да го ползва по предназначение. За болницата, всичко, което е необходимо, ние сме гарантирали пълното обезпечаване. Разбира се, начало с правителството. Имаме готовност. Провели сме своята анкета. Имах специалисти, които са готови да отидат в болницата. Имах специалисти, които са готови да отидат на КПП Гюешево, където знаете, че също има пункт на РЗИ. Тази информация в момента, в който ни потърсят специалисти, вече ние ще ги предоставяме. От тук нататък следват с указанията. Благодаря на всички, които изразиха готовност да се случи това нещо. Към момента болницата не ни е поискала допълнителен персонал. Ние сме се разбрали. Това, което искате всички да знаете, е всичко от кухнята. Това
не са неща, които могат да ви бъдат полезни. Ако искате да помогнете с нещо, заявете се в списъка. Когато е необходимо, ще ви поканим. Пикантериите, няма как. Има готови медицински екипи. Към момента болницата не ни е поискала. В момента болницата ще има, ако още един болен се появи, не дай Бог, в някои от другите отделения се запечата отделение, вече ние сме изправени пред затваряне на болница. Това е проблем. А защото тези отделения, да, вече няма къде. Инсултно болните сега отиват в друго отделение. Но ние нямаме до безкрай отделения. За това е много важно. Да нямаме случаи повече. Да се пазят медици, да се пазят. Да не се стига до тежък пик. Тогава няма да има човек, който да не работи. Всички лекари, няма значение дали са РЗИ, дали е РЗОК, всички са на първа линия. Всички са готови и те го знаят. Момента са тези хора, които са денонощно на разположение. Но всички имат готовност да застанат. Кой от нас ще се скрие? Няма да отидем с вас да помагаме. Няма да чистиме, няма да носиме хора, да, каквото е нужно, да снабдяваме. Да не се стига. Това е молбата и на премиер, на всички и на генерално Тавчински. Седете си вкъщи, да не се стига до това. В Италия някой мисли ли вече за себе си? Крие ли се според вас? Спазват карантина и който има отива помага. Лекарите нима смятате. Болни, карантинирани. Виждате ли ги? Умират си там при пациентите. Защо да го докарваме до такава трагедия? Имаме хора все отдайни да ги пазиме и да се пазиме. Като пазиме себе си, пазиме и лекари, пазиме всички. Никой не говори от тях, нито за пари, нищо не се интересува в момента. Те се интересуват да са им живи хората, пациентите. Никой, разбирате ли? Никой не мисли за себе си. Мислят за нас. Дайте ние да мислим за тях.